Влиза в стаята с Гутен Морген и финес. Аз забравям всеки член и всеки интерес. Граматиката става сложна, що ме погледнеш ти. В главата ми е хаос от думи и мечти. Преписвам си в сърцето всяка твоя дума, дори когато в клас настъпва пълна шума. О, Наташа, фрау Наташка, кажи ми как се казва обич. Преподай ми този глагол без да ме глобиш. Ти си моето ausgezeichnet скучния ден, най-красивото изключение, създадено за мен. Не ми пиши двойка в този час, защото най-добре скандирам твоето име аз. Иш ли бе дих? Това го знам до болка, но как да го изрека без направя обиколка? Предложните ти фрази са истински лабиринт. Аз тичам след теб като на олимпийски спринт. Ти си строга, но в очите ти има небе, което и най-трудният диалект не може да спре. Събрави за домашните и за трудния падеж. С теб света е по-светъл, по-пълен и свеж. Дали си номинатив или пък датив в моя свят, ти си просто Наташа, най-прекрасният цвят. О, Наташа, фрау Наташка, кажи ми как се казва обич. Преподай ми този глагол без да ме глобиш. Ти си моето ausgezeichnet скучния ден, най-красивото изключение, създадено за мен. Auf госпожо, до следващия час, но сърцето ми остава тук при вас. Иш ли бе дих, Наташа?